Здравейте, казвам се доцент Светлин Цонев и имам над 15 години опит в оценка на риска и лекуване на последствията от сърдечно-съдовите заболявания. Именно инфаркт, инсулт, които са бича на нашето време. Артериалната хипертония или високото кръвно е един от най-големите рискови фактори точно за тези заболявания. Оптималното кръвно налягане е 120 на 80. Високото кръвно налягане не е болест само на възрастните. Всеки 8 на възраст между 20 и 40 години има високо кръвно налягане. Затова е важно да бъде измервано, проследявано и да вземем мерки на време. Освен наследствеността, има много рискови фактори, които водят до високо кръвно налягане. Това е тютюнопушенето, затлъстяването, обездвижването, добавяме и работата с екрани, телефони, монитори, компютри. Ако към това добавим и стреса, може ли някой от нас да каже, че дори и в ранна възраст няма нито един рисков фактор за високо кръвно налягане?